Здравей! Аз съм Иван Калев и днес ще си говорим за личностното израстване. Всеки, който иска да израсне личностно, има нужда първо да се запознае с себе си, да опознае своята светла и тъмна страна. А как може да стане това нещо? На практическото обучение магически огледала. И сега вече сигурно се нацупи и си казва, що пак говори някакви глупости. Но не е така. Тоест и аз говоря глупости понякога, но този момент не е такъв. Идеята ми е следната. На магически огледала може да погледнеш себе си от толкова много различни ъгли и да разбереш толкова много за своите светли и тъмни страни и така ти да станеш по-добрата версия на себе си. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.